Това ни почерпвата за края финала на Бунгалото Щогоре. Мисля, винаги има нещо, но вече е в действие. Ама ние не сме казали как се казва в Бунгалото, даже още на видео. 3, 2, 1... Батката съм си взел, ако искаш. Минута и половина от... 2 минути ще от плажа до бунгалата. Тук в момента е новата част. Ние гледаме място в нея. Иначе това продължава много нататък. И място, което мислим да вземем. Зато на кола, ето там. Пътя е това. Тук ще има бунгала, на които гледат насам. Тук ще има бунгала, които гледат насам. Тук ще има път, който минава ето така, може би. Тук. И нашето място да е ето до това колче тук. Дръвчета ще се махнат, ще останат само някои. Ще стане както на другото място. Айде, започваме го. Началото на една нова ера. Че си натежал или аз съм отслабнал. Бай-бай! Следващите 2 седмици търсихме материали за бунгалото. Решихме едната част да е метална конструкция, а верандата да е дървена. Ако търсите такъв тип фургон, онлайн офертите са фалшиви. След 1000 обаждания намерихме каквото търсим във фирма от Свиленград. Иначе колата ми се счупи, плачихме с бус, но продължаваме напред. Един бърз апдейт. Пътуваме към Бургас. Утре или от други ден ще се случи една от най-големите първи големи стъпки за нашето бунгало да бъде готово. И това е, че ще дойде контейнера, ще бъде монтиран. А ние отиваме днес, тъй като трябва да подготвим мястото, да вдигнем на някаква височина с бетонови купчета и да го нивелираме, да е готов за монтажа. Кой не сме нивелирали, но взели сме всякаква техника от приятели и познати. Ще се опитаме каквото можем да направим. Въпреки че знаем, че има доста тънкости, както де, раздробяваме голямата цел на малки стъпки. Сега отиваме първо да намерим бетоновите купчета. Вече имам предвид за шофьор, който трябва да ни ги закара до там. И вече се захващаме за работа. Ще апдейтнем като сме там. Да видите какво става. Айде. Идва нашия контейнер, майка. Та взехме вече бордюрите, т.е. платени са. Но само да пометна, че в Бургас са ати неучтивите хора. Следващата стъпка, Мишо. И на 0,5. Добре, готово. Ай, казвам. Ето го и Михо, телепортира се. С 3 телефона. Накъде сме? Какво се прави всичко възможно е да сигурен ли се? Да, да чуви се червено! Добре. Така, това е платена реклама. Не, Чипо, няма да ги споменаваме. Много сме недоволни от тях. Нашия спонсор. Изключително сме недоволни от тях. Най-хубавото място. Всички знаят как си върши работа. Това е блокче нашето. Какво ще правим? Да преговорим се. Това ни блокчето. Вземем бетончета, ще трябва да нивелираме, не знам как се нивелира. Знаем как се нивелира. Аз като малък бях нивелиран. Да. Мозъка ни е напълно нивелиран. Сега един приятел. Той е с бушчето. Какво ще го правим? Аз ще му обясня. Аз ще обясня с Никола. Интересно е, че той настояваше да ти каже, че това е негов приятел. Да не останеш впечатлен, че той няма приятел. Утре е най-голямата стъпка от цялото нещо. Идва ни нашия приятел. Идва нашия контейнер, който може би хиперлукс с пяна за всички бъдещи хора, които спят в този контейнер. Най-скъпото. Висок клас. Лукс. Ние знаем как да го нивелираме. Няма някой от вас, докато е там да падне просто. Ако случайно след 5 години, след 5 месеца видите, че той е леко настрани, ние сме целяли той да е така. Това е бутиков контейнер. Малък бутиков контейнер с индивидуален дизайн. Хубаво, срещам се там, като ви покажем как се... Ани ми написа успех с женици. После ще са блокчета, така трябва да ги сваляш. Това са нашите... Какво беше това? Камъни. Камъни, туалетни блокчета. Отиваме. Да. Те дойдохме на мястата. Не сме въобще доволни. Сега ще покажем. Ставихме ги тук, но... не мога да стигнем до там. Те са минали и са го изрънали направо.
Продължаваме. За сега са минали тон и половина през нашите ръце. Как се чувстваш? Ами, тон и половина по-тежък. Иначе сме разочаровани от този път. Ти си разочарован, аз съм окей. Той е окей. Айде, почката. Цак. Какво правим в толкова късно вечер на нашето място? 6 часа е. Просто е зима. Днеска таковахме 2 тона. Тия камъни. И кои са? Къде са ти камъните? Я го покажи. И камерите в момента са ей там. Ей там. Дет свети. Тук е подравнената ни територия. Снимай подравнената територия. Ето тук. Всичко е една идеална равнина. Че как изглеждат 500 лева. На следващия ден най-накрая сме на строителната площадка, където се опитваме да нивелираме 15 купчета, разположени на около метър и половина. Пробвахме с различни нивелири, но без успех. Както например лазерния нивелир. Супер идея, ама на открито слънце не се вижда никакъв лъч. Накрая ни показаха прост начин, така наречения воден нивелир, който изисква само един маркуч вода и си търси равновесие по гравитацията. Посейдон, бога на вода. Кажи ми какво прави сега? Какво прави с тази вода и този маркуч? Опити са му мерихме нива. Мерихме нива. Има воден нивелир. Това не го очаквах и реално се оказа най-точния и най-добрия, нали така? Понеже сме професионалисти и не можем да търпим дори милиметър да има разминаване. След това дойдоха частите за контейнера, разтоварихме го и започнахме да го строим. Ето, Миши, опънали сме в работа за хапване. Идем като гладни, най-вероятно, защото сме гладни. Защото много работа сме свършили. Да, между другото може да покажем, че Да. имам доста голям прогрес. Айде. Ето бе, екскурзии тук. Така, добро утро на всички. Почнем да смятаме къде ще е верандата, горе-долу. Ние имахме представа, но вчера като направиха бунгалото, вече наистина нагледно почнем да смятаме къде ще е верандата. И се оказа, че вече наистина на 1000%, ако преди било на 100%, сега на 1000% седмия метър, колкото можем да строим, ни влиза 3 дъвчета във верандата, което е минус и не беше изчислено от началото, така. Вследствие се оказа, че текущия стадий на нашето бунгало надговаря на първоначалния план. И лошата част е, че сме ограничени към пространство, понеже имаме път, който ще минава пред bunгалото. По план имаше между нашето бунгало, верандата и пътя имаше 2 метра. Сега се оказва, че май няма да има 2 метра, обаче въпросът е да няма и 20 см, че тогава ще сме буквално на пътя. И сега че ще говорим с него да видим какво са. Нашата идея беше тия дъвчета старите, които са понаредени, поизносени малко, да ги махнем тях и сложим чисто нови дъвчета отпред, тъкми под някаква форма, да могат да изглеждат представително. И вчера това беше идеята, за която говорим с него, но в последствие се оказа, че може и да не е възможно, понеже има път. Да. Не можем да ги посадим на пътя. Да сега предстои да видим. Ще се включим вече като сме там. Здравейте хора! Готови сме с контейнера. Така де, много добра работа свършихме, браво, ние го построихме и го навързахме. Добре, че не платихме някой да го сглоби. Да. Имахме малко проблеми и драми. Нека да покажем. Въпросът беше, че мислехме, че до тук трябва да строим. Тези дървета или ще ги махнем, или ще влезем вътре, още не сме го решили. И колко допълнително ще имаме отпред. От вчера ни беше споменал, че може би няма да имаме нищо отпред. Сега ни спомена, че може би ще имаме отпред до това. Не може би, ще имаме отпред. Ще имаме, защото ние ще постоим. Точно така. Другия въпрос беше, тъй като ние ще спираме колата отзад, така човека или нашия клиент в по-късен етап ще спира колата отзад, дали ще имаме още допълнително място, което да използваме, но не няма да имаме, ще имаме само парко място отзад. Аз качих тук. Бунгало. Как става това бунгало тук, бе? Ма как се случи? Обясни на зрителите. Моля, последете нашата история сега. Okay, let's go.